Здравейте, скъпи приятели! Намираме се на луда надпревара и не къде да е, в град Варна. За първи път луда надпревара ще бъде тук, на асфалт. И това, което ще се случи пред очите ви, е нещо, което, разбира се, само единствено може да бъдете сигурни, че не се повтаря, а всеки път се надгражда и става все по-яко и все по-приятно. Тук при нас в момента е съдията, който ми е ядаш и който е и от Варна, и който ще ви обясни колко е трудно наистина да бъдеш съдия на луда надпревара, но и какво удоволствие. Той по принцип е съдия в Рали Рейсинг Варна. Рали спорта във Варна. Изкачване. До сегашния ми опит беше предимно в рали дисциплините, часови контроли и други такива, планински изкачвания, но май месец имах удоволствието да бъда поканен от Илко в Костинброд, където се видях и с вас, и тази надпревара може да се каже, че зае така едно местенце в ралиджийското ми сърце и съм изключително горд, че се обърнахте към мен отново да съдействам и да бъда така един справедлив рефер на това, което се случва на терена, тук на тази гладиаторска битка, и надявам се днешния ден да бъде така положителен завършек за всички участници и съответно нека една такава заучена фраза: най-добрия да победи и с най-подготвения автомобил от скрап. Добре казано, наистина обобщително. Само да ви кажа пак, наистина нашият съдия е вече за втори път съдия на луда надпревара. Ще го виждате все по-често в луда надпревара. А сега продължаваме с господин камерамен и към следващите, които участват, така че тръгваме! Толкова преразбудени. Само искам да ги окуражите, за да приключат по-бързо. Моля ви се. Дигнете шум, мили хора! Това е всяка жена си брани прането, Всяка жена си брани прането, още повече има ли беля там, трябва да се внимаваме. Сега! Приятели, както ви казах, заедно с господин камерамен продължаваме нататък. Тук на Варна сме. Къде се намираме на Варна, приятелю? Ами на ДАП-2, край Езерния път, много хубаво място. А ти си? Аз съм Радомир Друмев, много ми е приятно. И на мен ми е приятно, ти си част от всичките тези страхотни прояви тук на дрифтърските умения, нали така? Точно така, да. Какво караш ти? Можеш ли да ни покажеш? Е, това червеното BMW. Камерамен, ела натам. Ела да отидем до него. Кое е червено BMW? Това от ясно или от бяло? Това по-напред, което е. Аха! Какво може да ни кажеш малко повече за всичките тези умения, които трябва да има един човек и как трябва да ги прави в една контролирана среда също, а не да ги прави в градски условия? Много важна тема. Значи всеки от нас, дрифтерите, по някаква причина на времето е почнал не толкова легално по улиците, но в крайна сметка може би с годините и с акъла, който ни е дошъл, така сме решили да почнем да се занимаваме по-сериозно с това нещо и да го обърнем на по-професионално. И сме си дали сметка, че по улиците не става. Нали знаеш ли, че много малки и много подрастващи и като цяло много хора ви гледат като модел на подражание и се опитват това нещо да го правят и по улиците? Ами това е една много болна тема. Все още в нашето общество думата дрифтаджия или дрифтър с смесени чувства се приема, защото всеки си прави асоциация с джигит на пътя. Което няма нищо общо. Нищо общо, да. Ние дрифтърите сме професионални пилоти, тренирали сме години наред, имаме огромен опит и просто на съвсем различни нива са двете неща, но аз искам да отправя един апел към младата аудитория. Моля ви се, просто почнете от някъде. Има места, намират се все още места, полигони,
празни площадки. Винаги може да се организирате и да отидете. Да се измисли нещо, да си упражнявате уменията в контролирана среда. После, който има вече желание, вече може да почне по-сериозно да надгражда, да си Като каза изгради автомобил. Тази кола как я взе? Абсолютно гол купе, както е колите участници в луда надпревара. Подобна беше, даже нямаше двигател, имаше просто 4 гуми. Сам ли си я прави? Абсолютно сам, естествено с помощ от приятели. Помощ от приятели, може даже да споменеш част от тези хора, които са до тебе, когато правите въпросите дрифтаджийски умения, защото някои от тях си мислят, че няма да ги снимам. Господин камерамен, обърни се, ако си въобразява, че няма да бъдат заснети, няма да стане тази работа. А ние може ли да се състезаваме на световно ниво или на европейско ниво с нашите дрифтърски машини, като тебе, с пилоти като тебе, които да отидат и примерно да представляват България някъде? Разбира се, че можем, значи ние имаме достатъчно много талантливи хора, просто финансите са ни основния фактор. Но не се знае, може да има добри благодетели, които сега да гледат дори и да искат да ви помогнат. Какво би казал на тези фенове на луда надпревара в момента, които са дошли? Ние сме за първи път тук на асфалт, вие сте при нас за първи път също. Голям поклон за тези хора, които са тук в тези не чак толкова благоприятни условия, нали? Пек, вчера имаше и дъжд. Ма нека да има, бе! Тези, които са тук, огромен поклон и да се изкефят на макс. И да ви последват кои са социалните мрежи? В TikTok, в Instagram, навсякъде. Instagram, Facebook. Кой да търся там? Пак да кажи. Радомир Друмев, Николай Караджов, Кирил Илиев, Теодор Павлов, Галин Петров, всичките сме там. И ако последвате, разбира се, Варна като цяло ще излезат и те лица. Няма как иначе. Луда надпревара продължава. Благодарим ти много, приятелю.